Няма страх. Няма страх. Няма страх. Знам. А къде са да побегат? Те боре се да се айде, няма да я дърпаме. Ако се замочи на цяло от дясно, ако се закрая от ляво. Малко игра на светлина. Пукаво кълбо. Излъчен слепителна светлина и изчезна. Пихо този чуден извор на вдъхновение и любов. Лумват пожари от музика, танци, стих и пламъците се издигат високо. Високо! Добре дошли на юбилейния концерт 55 години Варна балет. Една организация на кого на община Силистра и на народно читалище Дора Стол Силистра. В следващите минути даваме начало на юбилейния концерт с прощопълника на младия клас и с участието на стария клас, възпитаниците на Варна Ценкова. Те са цветята в едноименния танц. Ще видим Веси, Катя, Рени, Аня, Ани и Краси в тема и спета симфония на Бетовен.
Познат от балет, аз балет Аксел с ръководител Андриана Молджиева, един познат танц египтинка и още по-познатият бръмбарът Борински Корсаков. Съпутките нещо не е пак да се говори. На 1953 година поех 42-ма първокласници в училище Никола Йонков Вапцаров. Току-що бях напуснала ученическата скамейка на Силистренското педагогическо училище. Учех децата и все нещо ми липсваше. Мислех и не можех да отгадая кое е това, което ще запълни моята празнота. Дъждовна есенна нощ. Зазоряваше се. Престичащите се по стъклата капчици в стаята ми се промъкнаха 5 успоредни бледови олетови лъчи. Върху тях стоеше девойка с ключ в ръка. Беше блестящо, фантастично. Бързо всичко се замъгли, превърна се в пухкаво кълбо. Излъчи ослепителна светлина и изчезна. Исках да разтълкувам това. Петте лъча, петте линии на петолинието. Девойката, балерина, която държи ключа към света на красотата. Макар и без думи, всичко беше толкова ясно. Мозъкът ми се проясни и кошмарът си отиде завинаги. Олекна ми на душата. Разбрах, че съм намерила разковничето. Само вълшебното биле, песента и танцът можеха да запълнят моята празнота. Този чуден извор на вдъхновение и любов. Моите учители бяха необикновено ято майстори педагози, благородни, нежни, емоционални. Те превърнаха душата ми в празник на красотата. И днес в моите бели утрени и вечери сини вървя с тях. Раздухвам искрицата, която ми подариха, и тя пламва. Лумват пожари от музика, танц и стих. И пламъците се издигат високо, високо. Добър вечер, госпожи и господа, представители на поне три поколения силистренци. Добър вечер, уважаеми гости. Добре дошли всички вие на юбилейния концерт 55 години Варта балет. Силистра. Не е изненада, че драматичният и куклен театър Сарвадорово Плотни отново е препълнен, защото има добър повод и хубава причина. Предстоящата среща с изкуството на Варта Ценкова и на нейните възпитаници през последните десетилетия. Организацията е на община Силистра и на Народно читалище Дораспол Силистра. Те са цветята. Те са младият клас. Те са новото поколение. Те са възможността да направим прощапълника в юбилейния концерт 55 години Варта балет. Yeah.
ще помоля за вашите горещи аплодисменти, защото наистина порасналите момичета, които ще излязат сега на сцената, го заслужават. Те са носители на много отличия в България и чужбина и са оставили страшно много сълзи, страшно много труд в залата на Варта. С удоволствие сега ви представям нашите специални гости на концерта, които ще изпълнят танцът тема из Пета симфония на Бетовен. Затова сега нека да посрещнем Веси, Катя, Рени, Ани, Краси, златните ни момичета. От половин век една красива и благословена дама. Съдбата я повежда към многовековния град Силистра със свещената мисия да проправя пътя към класическия танц. Този голям майстор Евгения Папанчева без да губи време създава балетна школа, където се изваяват професионални кадри, които и днес славят града ни в страната и извън нея. Една от тях е дъщеря на Силистра и носи името на цвете – Варт Роза. Това каза Петър Карагеоргиев, дългогодишен музикант и диригент в Силистра, за Варта Ценкова. И сега, скъпи любители на танцовото изкуство, нека да посрещнем тези красиви цветя. Това са най-новото поколение на Варта Балет. Скъпи мои чаровни балеринки, наредете се в права редичка хубаво, за да се виждате. Хайде сега всички да направим един реверанс към публика. Точно така, аплодисменти. Нека сега и набързо да ни покажат кой какво е научил в първите часове по балет в залата. Кой ще ми направи шпагата, ти ли? Хайде! Чудесно!
сега да видим, някой искаше циганско колело да ми направи или виенско. Добре. Разкошно. Още някой какво ще ми покаже? Добре, нека да видим кошничката. Хубаво залепи кръченца. Чудесно. Хайде сега всички да покажем най-важното, на което се учим в първите часове. Това е да сме артистични и да се усмихваме дори и когато има капове. Да видят хубаво зъбките навън и широки усмивки. Благодарим на чаровните ни красиви цветя и нека сега да ги изпратим с аплодисменти. Излишно е да казвам, но няма начин, трябва да го подчертая, че най-новото поколение на Варта Балет не създаде достатъчно настроение, но съм убеден, че и големите, каките, ще ни поднесат своето настроение по музика на Енигма. Сега с един прекрасен солов номер, лиричен етюд Сен-Санс в изпълнение на една прекрасна дама, Катя, която вече е майка на едно прекрасно момченце, все още носи в душата си огънят от танца и сега ще го предаде и на вас. Катя! Thank you.
Днес прогонвам пустотата с моето любимо адажио. Слушам гласа на моята учителка. Високи полупалци, елегантно изнесени крака, спокоен корпус, работи с глава, изразителни ръце, настроение, удовлетвори движенията, завърши в поза арабеск, устремена надалеч. Красивото адажио ме зарежда с сила и политам. В залата отзвучава музика, тишина, финалът на едно адажио. Затаила дъх, стоя в поза арабеск, устремена надалеч. Казва Валентина Сафова, една от първите балерини във Варта балет. Сега продължаваме със специален поздрав от възпитаниците на възпитаничката на Варта Наташа Кунева. Формация Импресия за вас ще танцува. Също така ще видим и от най-новото поколение на Варта Ценкова изпълнението Испанка. В поредния музикален блок ще включим и два танца, ставащи се по-популярни, благодарение на Dancing Stars по BTV. Самба и Пасо Добле в изпълнение на най-талантливото ново поколение в Силистра, представители на Клуб Елеганс с ръководител Пламен Славов, Илия Добрев и Адриана Ангелова. Наскоро бяха във Виена, предстои да ги видят и в Словения. Oh,
концерт 55 години Варта балет от група Елеганс.
След малко на вашето внимание един балет, който също ви е познат. Той се казва Ли-да. И се сещате, че авторка на танците и инициатор за създаването и съществуването му е Лидия Цинкова. След тях ще видим един много познат танц, както се казва, на стария клас, който все още има какво да покаже тук, на сцената на драматичния театър. Балет Лида и котките.
1953 година. Новогодишен концерт. Първите стъпки на сцената на старият драматичен театър. 32 балерини бяхме с рокли от син брилянт. По тях блещукаха звездици, звучеше брилянтен валс. Танцувахме, примамени от една могъща хубост. Усещахме ритъма на един непрестанен бяг към възвишението. На сцената беше лумнал пожар от рубин. Танцувахме, запалени от небесната любов. Това споделя с много обич за своята сестра, моята Леля, заслужилият деятел на културата Мариан Макарнаян, която е дългогодишен хореограф-педагог в град Търговище. Уважаеми гости, както виждате, редуваме спомени, редуваме думи с знаменити танци, играни и на тази сцена в предишни години. В концерта 55 години Варта балет вписваме още един поздрав на балет Аксел. В момента ръководител е Андриана Момджиева. Преди 20 години в Младежкия дом стартира тогавашният Аксел под ръководството на Лидия Маркарян, в момента преподавател в Оман. Сега в Центъра за работа с деца Андриана Момджиева работи с новото поколение на балет Аксел. Thank you.
и пак новото поколение на Варта балет с един танц, който ще ни отведе в Египет. Египтенката, новото поколение с ориенталски вкус и съвременно звучение. Варта балет. Продължаваме сега с едно невероятно изпълнение на танца Бръмбърът по римски Корсаков. Специален гост на юбилейният концерт на Варта е една от нейните възпитанички, Ренета Ширванян, която може да се каже, че не само е гордост на Варта Ценкова, но е гордост и на нашия град, защото тя е носител на много призове от състезания по фитнес и културизъм, а вече е една прекрасно щастлива майка на своето детенце. Затова нека да посрещнем сега Рени и нейния танц на Бръмбъра. Thank you.
далечната 1953 година, когато Варта е стартирала заедно с свои приятели и приятелки в балетното изкуство, едва ли е знаела, че 50 години по-късно Ренета Шерванян ще бъде европейска шампионка по фитнес в Москва. За сметка на това, нейната сподвижница Димка Димитрова е казала: не е измислица, че ги е имало. Разказвам на всички за моята учителка с псевдоним Любов, за лудостта на една девойка, която ни учи да ходим боси по жаравата. Когато минавам оттам, спирам пред светлика на прозореца, за който са моите плахи стъпки. Искам за миг да се усамотя на прага, да събера разпиляното и да тичам след неуловимото. Всичко безвъзвратно и изгубено, отвъд прозореца няма нищо. Години, години върнете ми детството. Искам да изтанцувам танца на нестинарката. И сега с удоволствие ви представяме балетна формация Б2 с ръководител Боряна Кьосева. Специален поздрав към юбилярката тази вечер. Аплодисменти за балетна формация Б2. Фонд 13 века България, Община Силистра и Министерството на културата. През 80-те и 90-те години, когато диско поколението беше на власт, тогава имаше един изпълнител, Майкъл Джексън, който стана автор на идеята за джаксоманията. Он е трилър. От онова време ще бъде пресъздаден след малко на сцената на драматичен театър Сава Доброплодни, защото е вписан в концерта 55 години Варта балет.
той е Тони и е солист в следващия танц. Познат е от годините с своето умение и желание да се превъплъщава в образа на Майкъл Джексън. Тони и момичетата, които вече няколко пъти видяхме и ще видим още в нашия концерт от стария клас в танца Трилър. Неща, които можеш да научиш в школата на Варта, са именно танците на народите. Ето защо сега ви предлагаме един индийски танц. Listen to the Johnny Hitchcock, this is beat, volume 1. I'm gonna
She grew up in a black town, yeah. Ladies and gentlemen, little Miss Bob in a baby pink Timberland, 20 plus in the cent, Mrs. Dominican, the kind of really chick that I have. Резки преходи в музикалните стилове приличам, когато честваме годишнина като 55 години Варта балет. След малко ще бъдем в света на Албинони. Танцът има вкус на раздяла, но днешният концерт събира представители на различни поколения. Представяме ви Катя и Галин. Събра ги сцената, за да бъдат отново заедно тук, специално за да участват в тържествения концерт Варта балет 55 години. Аплодисменти. Още веднъж нека да ги чуем. През тези 55 години възпитаниците на Варта са представили своето майсторско изпълнение на немалко сцени.
както в България, така и по света. Аз лично от 3 годишна помня всички прекрасни конкурси и фестивали в София, Горна Оряховица, Ямбол, Варна, Русе, Добрич и още и още. Стискахме палци и се молихме каките да могат да направят пируетите и фуететата без грешка. Ето защо си спомням и на един камерен конкурс в Горна Оряховица. Председателят на журито беше от Германия и тогава сподели, че дори и там, в тяхната опера, не е виждал как се въртят 9 пируета наведнъж. Затова това, което можем да кажем за Варта е, че нейната школа е много строга, много изисква, много пот, много сълзи се оставят в залата. Но в крайна сметка, виждате, дори вече и порасналите деца, които имат свои деца, научат ли, че Варта ще има концерт, те са в залата и искат да танцуват. Защото тази любов е огромна. Тя не се купува, тя не се изисква. Тя просто се дава от учителя и ученика му я връща. Продължаваме сега с изпълнението Циганка. Човек, за да изиграе Майкъл Джексън. Един черен костюм,
бяла риза и бели чорапи, филцова шапка, удобни обувки и не само това. Умение, което е формирал преди 20 години, но не го е загубил във времето. Той е Тони и ни предлага нашия Джаксън. Жизнена, изобретателна, стихия докосната от Бога. Тя умее да създава личности за света и да възражда ценности, сега в бездуховното ни време. Тя дава криле на своите ученици, а това е велико. Варта, неземен талант и много обич. Духовно явление на два века в Силистра. Това е част от написаното за Варта Ценкова във вестник Събеседник. А в следващите минути ще сваним виртуални събеседници на арменския естраден танц. Той ще ни каже, че сме близо тук, някъде наоколо, където е арменската общност. Музиката е арменска и автентична и тя ни казва, че нищо човешко не ни е чуждо, когато музиката е близо до нас и когато на сцената танцът е на Варта Ценкова. Ярекон е изпълнението в превод вечер. А наистина тук тази вечер сме се събрали, за да усетим духът на Варта. Thank you.
И след това лирично арменско изпълнение продължаваме на арменска вълна, но ще покажем и другата част от характера на арменеца, а именно танцът с саби Гаяне от Хачатурян в изпълнение на Ренета Ширванян. Обичаме, защото е талантлива и енциклопедия от Дарби. Отлични изпълнения прави в оперети с мои хореографии. Тя е колоритен музикант и танцор. Наварта няма да й простя за това, че себе си не посвети на сцената. Беше обещаващ и недостижим връх. Казва го заслужилият артист Асен Манолов, балетен режисьор от Народна опера град Русе. И сега с удоволствие искам да спомена и няколко поздравителни телеграми, които получихме. И SMS-и. И SMS-и. Едната от тях е от Лос Анджелис, специално от номер 4 поред от собствените деца на Варта. Това е моя брат Едвард. Казваме ли, че са 5? Признавам. Аз съм тук. Който иска да пожелая на моята майка да е все така огнена, все така да е чародейката на танца и винаги да я запомни нарамила много-много костюми и бързайки винаги за концерти, нека концертите и да продължават още най-малко 55 години. Също така, моята сестра, номер 3 поред, Мадлен, която в момента работи в Министерство на образованието и просто беше възпрепятствана, но се чухме даже и преди малко зад кулисите. Така усещаше се, че плаче.
Това, което мога да кажа за Мадлен, е, че винаги са ни бъркали, кога тя е танцувала и кога аз. И повечето, може би, от вас, от по-старото поколение, ще я запомнят с един огромен грузински калпак, когато танцуваше и покоряваше публиката. Тя иска да пожелае на своята майка преди всичко да бъде такава, каквато е кръстена, Варт, Роза, горда, лъчезарна, царицата на цветята и винаги, разбира се, да отстоява своето царство. И както е написано в ехото от миналото е сладко, а как боли? Помня едно дете, мъничко, мъничко, като синчец. Нарамило плетена торбичка с бляскави влаканца, запахтяно влиза в репетиционната. По крехкото телце бързо се изпъва пъстро майо. Мъничето, обуто в атласени панталки, се изправя на пръсти, сякаш иска да хване вълшебното дяволче, което изпраща нощта. Танцува малка чародейка, бавно се разпуква цветето на радостта. Трепти музика, шари яркото око на прожектора, наоколо е тихо, всичко е толкова удивително. Реверанс след края на танца. Къде изчезна всичко? Къде е детето? Всичко така бързо се шмугна някъде. На сцената останаха стъпките от вълшебния танц на детството. Вълшебният огнен танц. Танцът на огъня от Мануел Дефая. Танцът спечелил много златни медали за златните момичета на Варта Цинкова. Аплодисменти за стария клас.
на сцената. И сега аплодисменти. Ще имаме една изненада за госпожа Ценкова, но след малко ще я кажем каква е. Защото преди това, очакваме нека да поканим, нека да поканим още представителите на балет Аксел. Ръководител Андриана Момджиева. Балетна формация Бетфест, ръководител Боряна Кълсева. Клуб по спортни танци Елеганс с ръководител Пламен Славов. Модерен балет Лида. Клуб по спортни танци Импресия с ръководител Наташа Кунева. И това са, разбира се, най-малките балерини на Варта. Всички участници на сцената, дълбок поклон пред нашата публика. Калин и Томчо. И разбира се, Варта Ценкова. Изключителна чест да ви поздравя по случай юбилейния концерт, посветен на 55 годишнината на Варта Балет. Силистра ви обича и се прекланя пред вашия талант. Бъдете жива и здрава! Благодарим ви от сърце! Вие прославихте името на града, вече го славят и вашите възпитаници. Името на Варта Ценкова и на нейните деца е символ на красота и порив към духовна чистота. Варта Ценкова, поздравителен адрес от кмета на общината, инженер Иван Донов. Показвам на сцената на тематичния театър Нели Стилова, заместник кмет по хуманитарните дейности. Варта, направи малко по-напред на аванс сцената, където не обичаш да стоиш, донесе тържествен момент и се заслужава да го направиш. Уважаеми гости на чудесния юбилейен концерт на Варта Балет, разрешете ми, присъединявайки се към думите и поздравленията на кмета Иван Донов, от името на ръководството на общината да връча и подаръците на Варта. Първо цветята. Предварително да кажа, че ще бъде на принципа 3 в 1. Като на всеки юбиляр традиционният часовник. Бавно и дълго да отмерят творческите следващи години на Варта. Дай Боже! Една специална награда, която се дава на най-заслушалите граждани на Силистра с изключителен принос. Значка от името на община Силистра. Разбира се, накъде и ве си изненада. И още една изненада тук в община Силистра, специално за Варта и за участниците. Oh!
Цветка Ценкова от името на Общински съвет Силистра в лицето на председателя му, господин Александър Саванов. Бъдете здрава, защото здравето е сила. Бъдете весела, за да радвате всички, които ви обичат. Нека късмета не ви напуска никога. Не знам дали сте родена под щастлива звезда, защото самата вие сте такава, и нека като звезда продължавате да огрявате всички нас. И накрая бъдете свежа, неувяхваща и прекрасна, като роза. И щастието всичко на земята е като подарък, приемете го от мен, казва Драга Неделчева, заместник-председател на Общински съвет Силистър, председател на Постоянната комисия по образование, медии и култура. Поздравителен адрес от името на Вик Чар от Народно читалище Доро Стон Силистра. Уважаема Варда, нека с настоящите силни текстове на стиховете изкажем своята голяма благодарност. Младежкият дух възславям в тебе, човешкият порив за любов, красота, станали твоя живот и потребност, единствена твоя пътеводна звезда. Моето отношение към концерта Варта Балет и лично към госпожа Ценкова поднася веригата магазини Технополис и, разбира се, придружен поздравителният адрес с DVD-плеер, за да влезете и сте в традиционния период на Варта Балет. Разбира се... Поздрав от ансамбълът за народни песни и танци Силистра. 55 години са миг от вечността в живота на един творец, но и достатъчно време, за да изгради своя творчески облик, да утвърди името си и името на своите възпитаници. Вие успяхте! Сега вашите поведенки ще бъдат заслужени и по адрес на арменската общност, която проявява своето отношение към Варта Ценкова и днешния концерт 55 години Варта Балет. И тук имаме една специална изненада към вас, наша скъпа госпожо Ценкова, от вашето ново поколение, тези чаровни, грациозни, лъчезарни момичета, един благодарствен адрес. Спокойна ли си? Госпожо Ценкова, това е един благодарствен адрес от всички нас. Как в този свят на фалши суета, намираш думи винаги да утешаваш. И как към всяка мъничка душа, ти своята ръка с любов подаваш. Не може с думите и да се опишем, не може с тях да кажем всичко онова, с което да изкажем гордостта си, че ти за нас си най-великата жена. Благодарим за майчините чувства и за изтритите с любов сълзи, защото ти владееш трудното изкуство да бъдеш майка в детските очи. Обикновено на олимпийските игри домакините дефилират последни, защото те по този начин изразяват своето благородство и отношение към гостите си. Народно читалище Доро Стол Силистра, инициатор и съорганизатор на днешния концерт. Благодарствен адрес до Варта Ценкова, балетен педагог, художествен ръководител на Варта Балет, председател Маргарита Любомирова. Народно читалище Доро Стол. Поздравителен адрес и от регионален експертно-консултантски информационен център читалища Силистра. Пожелаваме ви здраве и дълъг творчески път, уважаема Варта Ценкова. Нашата роза, която 55 години ни омайва със своето изкуство. Варта Ценкова, аплодисментите за нея никога, никога не са достатъчни. Тя го заслужава, защото ни дарява с много нежност, с много в душите ни, като ни заклянява с това красиво изкуство танцът. И очаквайте поредното предизвикателство на Варта Ценкова. То се нарича Алманах за Варта Ценкова. Дело е на Народно читалище Доро Стол и на Община Силистра. Благодарение на Народно читалище Доро Стол са факти, сценичните костюми за юбилейния концерт 55 години Варта Балет. Благодаря, скъпа публика!
че сте тук, че засвидетелствате своята признателност към нашата Варта и към балетното изкуство. Не остава нищо друго, освен да пожелаем на Варта сили, да ни радва с още много концерти, а на вас да запазите любовта към танца и отново да се съберем тук. Време е да поканя всички, които вече са заведели на опашка от тези страни на сцената, за да поднесат своите лични послания към Варта Ценкова. 55 години Варта балет и юбилеен концерт, дело на община Силистра и Народно читалище Доростол. Музика, маестро! Мисля, че пред коледните празници, днешният 3 декември, ни зареди с толкова празничност, която ще обогати душите ни, с толкова хармония и чудеса, плетени в танцовите стъпки. Благодаря на вас, скъпа публика, за това, че бяхте с нас. Благодарим за направения общ, красив празник. До нови срещи!
Всички свещи за